Два нови мои стиха. Анита Секирата. Обичам. Обичам светлината в моя дом. До последно съм човек. Не гном. И радвам се на любовта в очите на хората около мен. Добрите. Обичам моето топло сърце. Обичам и да милвам с те сърце косите на детето у дома. Обичам с него да съм, не сама. Обичам всичко праведно и чисто. И любя силно, страстно, поревисто. Завис, мъст, омраза са ми чужди. Браня себе си и своите нужди. Оглозгана така до куп костици от лоши хора, мутри, жрици, не спирам и само напред вървя. Пътя честен свой ще извървя. Пък после нека свърша в безкрая. Ще ми приеме с любов Бог. Знае. Споделено. Любов ли искаш да ти дам? Така. Любов искаш да ти дам. Но мили ти, защо остана сам? Говорих ти аз дълго, на широко. Ти караше така, око за око. Вече късно е. Ти закъсня. Друга истина за мен изгря. Заблуждавал си се тъй мен. Мислиш ли се за Супермен? Отдавна вече спрях да съжалявам, сибични хора, теб. Не позволявам в душата ми да ровят, аз не давам. Вярно на себе си оставам. Мои стихове, споделено от мен, Анита Секирата. Някъде прочетох. Силната жена не отмъщава. Що ли се зачетох? Сърце мое прощава. Наясно съм със себе си. Продължавам все нагоре. Омраза нямам в себе си. И съм най-отгоре на пошлост и измама. Клюки злободневни, с истина голяма сразявам души бедни. На бойното поле оцелявам смел. С цели и мечти завършвам всяко дело. Възходи и падения, мисли, угризения изпитват моите сили. Кармо, остави ме. Имам. Все още имам сили. Мои стихове. Анита Секирата. Совата. Събуждаме писък на птица. Не е славе, гурголица. Не е каква да е, а сова.
Започвам седмицата нова. Поглеждам в далечината полет на птицата крилата. Проследявам и протягам ръце нагоре към небето, където тегли ме сърцето. Но совата ми пречи, гледа ококовина на мен. Напедя забила остър поглед в мен. А вън денят е тъй студен. По нея хвърлям с обувка. Не става тя дори за мръвка. Ни килограм, ни грам. Но мене си хареса. Знам. Нещастие ми носи тя. Накрая все пак отлетя. Мои стихове споделям. Що ли чешем си езика? Ще попита тук давно. А природата не пита. Всеки, знайте, остарява. Фрази сочни, цитати, но забравихме скарлати. Пуста завис, днес човешка. Той не е на Господ грешка. Снеговете чак се свиват. Но и в пашкул обвиват теми истински. Реално няма, само тривиално. Как се лъжи и се мажи, сладки думи. Даже вплитат се интриги плоски и оглозга днес до кости всичко чисто и почтено. Що мълчите, хора? Дневно пълнят ви главата с мисли злободневни и нечисти. Че остаряваме се знае. Що ли някой стои ни бае? Знам, идеята е друга. Да останем без деца, съпруг, съпруга. И се изпълнява безпогрешно. Сигнал давам спешно.